Да, при мен щяхме да говорим за свинг модела, тъй като аз примерно от 9 до 6 съм плътно на работа, имам много малко време да. Ами свинг трейдинга, 4-часовата графика ще ти е мейна. Нали, ако на дей трейдинга чакаме 30-минутния или едночасовата графика да формира свинг, нали, от 3 кендала, тук ще се използва 4-часовата графика. И вече седмична и дневна ще ти бъдат голямата, 4-часова ще ти бъде да е основната, на която ще чакаш затваряне. Чакай малко сега, значи ти работиш от 9 до 6 и не можеш да си трейдваш. Това означава, че няма как да наблюдаваш едночасовите свингове, но 4-часовите свингове можеш. Значи тук имаме последните няколко дни, буквално последната седмица. Така, имаме разделени дните и виж как във всеки един ден има по 6 4-часови кендала. Така, за да трейдваш свинг трейдинг, ти де-факто ще трейдваш тези свингове, които се образуват на 4-часовата графика. Или ще се целиш да трейдваш кендъл 3 или кендъл 4. Каква е разликата? Че ние чакаме по време на сесията да се формира свинг, че да трейдваме експанжена, нали, в един цял ден. Обаче няма как да го гледаш това нещо, тъй като ти не знаеш точно този свинг по кое време на деня ще се образува. Дали ще се образува в Лондон, дали в Лънч, дали в Ню Йорк. Затова ще намалим кендалите. И така ще имаме по-голямата картинка и ще чакаш тогава, когато се формира кендала на 4 часа. Но тогава означава, че ще трябва да държиш позиции overnight. Понякога. Понякога ще се наложи. И логиката ще е същата. Нали? Чакаш си същото нещо. Обиране на ликвидност, кендал затваряне. И в случая ти, ако искаш да трейдваш, нали, ето този следващия експанжен нагоре, това горе ще ти бъде, нали, финалния таргет, защото ти ще трейдваш свинга. След корекцията, бум, експанжена до зоната на ликвидност. Така че, нали, потенциалните ти ентрита ще бъдат на кендъл затварянията. След тях, след като имаш кендъл затваряния. Докато, нали, не се стигне. И вече, нали, зависимост от баяса. В този неутрален рейндж имаш това обиране на ликвидност. След обирането на ликвидност вече имаш този 4-часов експанжен и после имаш корекцията. Корекцията се връща до този BPR. След това имаш затваряне и ентритата ти ще бъдат тук. Ето тук, но виж нещо. Примерно, ако влезеш в тази позиция тук, трябва да изчакаш 1-2 на третия ден. Нали, долу-горе по 2-3-4 дена ще трябва да чакаш, но ти ще видиш, че няма нужда да гледаш толкова много графиките. Да, то само трябва да направиш някакъв много хубав анализ и след това да пуснеш трейда. Да. И добре. Най-лесният ти сетъп е следния. Имаш седмично затваряне, кендъл 2 и на теб трябва да трейдваш следващата седмица. Когато цената си направи опашка, да трейдваш експанжена. Опашка, експанжена. Опашка, експанжена.